Шестима телефонни измамници са задържани в Букурещ, София и Перник. Как са се прикривали и как са арестувани при международна полицейска операция? Европейските лидери постигнаха договореност за 7-годишния бюджет, за фонда за възстановяване след пандемията и по така наречения зелен пакт. Какво означава това за България? Понеже светът е толкова особен, е невъзможно да се пише за него по традиционен начин. Думи от интервюто на Салман Рушди за БНТ. Вие гледате По света и у нас добър вечер. Шестима телефонни измамници са задържани при международна полицейска операция. Ръководителят на групата и двама организатори на Ало измамите са арестувани в хостел в центъра на Букурещ. Трима от тях са задържани в Перник и София. Спецпрокуратурата има доказателства за извършени измами за над 150 000 лева. Парите са откраднати от 8 жертви на групата. Възрастна жена от София отишла в полицията да попита дали са задържани телефонните измамници, за което била помогнала с 7000 лева. Разказва пред униформените, че ден по-рано позвонил мъж, представил се за полицай. Обяснил, че трябват пари, за да се проведе операция по задържането на Ало измамници. Инструктирал жената да остави парите в кутия за обувки под конкретна пейка в столичен парк. Имаме от септември месец 11-годишно момиченце, което беше изхвърлило около 3000 сума. Така че не само възрастните хора, които са много доверчиви, стават жертва на това престъпление. Когато потенциалната жертва нямала много пари, в сценария веднага влизало и сюжет с предоставяне на ценности. В някои от случаите, освен парични средства, са предавали и златните си накити и скъпоценности. За да прикрият следите си, ръководителят на групата и двама негови приближени се настанили в хостел в центъра на Букурещ. Оттам звънели на потенциалните си жертви. Картите са на мобилен оператор на Румъния, защото там всеки може да си закупи карта, без да има следа на чие име е тази карта. У нас в постоянна готовност за реакция били няколко мулета, които при нареждане веднага тръгвали към адреса на жертвата, за да вземат парите. Парите чрез мулета са превеждани първо от България в Румъния, след това е ставало обратното връщане от Румъния към България, за да се прекъсне пътя на парите и т.е. ние да се затрудним в разкриването и разследването на това престъпление. До момента размера на доказаната щета е над 150 000 лева. Шестимата задържани разполагат с 13 имота у нас, имат и 12 луксозни автомобила. Мулетата са пътували от България към Румъния с различни коли, за да бъдат по-трудно проследявани, ако попаднат в прицела на разследващи. По време на обиските са иззети много доказателства. Около 90 мобилни телефона, над 100 сим карти, различни суми пари, златни накити, за които предполагаме, че са предмет на престъпната дейност на въпросната организирана престъпна група. Разследващите събират доказателства за още участници в групата. Районният съд в Бургас гледа мярката за неотклонение на 18-годишния Янко Йорданов, който открадна тир и се преобърна с него след среднощна гонка с полицията. Какво решиха магистратите? С подробностите сега включваме от Бургас Давид Сукнаров. Добър вечер. Преди минути районният съд в Бургас наложи най-тежката мярка. Задържане под стража на 18-годишният Янко Йорданов. Стана ясно, че младежът проникнал в тежкотоварният автомобил, след като той бил оставен отключен на паркинга на завод за дървообработка в Бургас. Ключовете намерил в жабката. Стана ясно още, че младежът бегло се е познавал с собственика на фирмата, чийто е камионът, както и с шофьорът, който отговарял за него. По каква линия обаче не е ясно. От прокуратурата нямат данни. Младежът да е работил нелегално във въпросната фирма. Припомням, че Янко е нямал шофьорска книжка. Какво сподели той пред магистратите чрез видеоконферентна връзка от ареста? Вижте. В този етап обвиняемият отказа да дава обяснение по обвинението, като единствено заяви, че сам си е виновен, но не желая спрямо него да бъде вземана мярката за неотклонение и задържане под стража. През 2018 година е осъден за това, че в периода от 21 март до 25 март в условията на продължавано престъпление е с две деяния е извършил престъплението грабеж,
като е отнел чужди движими вещи на обща стойност около 330 лева от владението на две различни лица, едното от които е малолетно, и употребил за това сила, изразяваща се в избутване и издърпване. На младежът му е повдигнато обвинение за кражбата на превозното средство, като за деянието законът предвижда наказание лишаване от свобода от 1 до 10 години, а към момента все още се установява и точната сума на нанесените материални щети. Разбрахме, благодаря ти за включването. В рекордно дълга среща на върха продължила без прекъсване от вчера на обяд до тази сутрин. Лидерите на страните от Европейския съюз постигнаха договореност за 7-годишния бюджет и фонда за възстановяване след пандемията от коронавирус и за по-амбициозна политика в областта на климата. Българският премиер Бойко Борисов каза в Брюксел, че до година може да има и трета вълна от COVID-19, а възстановяване на икономиките не се очаква по-рано от август следващата година. Десислава Апостолова с обобщение на резултатите от срещата на върха. Пандемията от COVID-19 в контекста на предстоящите коледни празници и началото на имунизацията в Европа бяха сред водещите теми на лидерите. Бойко Борисов каза, че излизане от икономическата криза се очаква едва през август-октомври до година, и то при положение, че 70% от населението в Евросъюза се вакцинира. Според него България е готова логистично, за да приеме първите ваксини на Pfizer и BioNTech след одобрението им от Европейската агенция за лекарствата и да започне имунизацията. Да, всички са много притеснени от финансово-икономическите показатели, които даваме, сиреч срива на брутния вътрешен продукт и на Европейския съюз, и на европейските държави, и на Съединените щати. В същото време единствената държава, която ЕЦБ дава своята прогноза за до година до 6% брутния вътрешен продукт, се оказва Китай. Оставам коментарите и разсъжденията на всеки един от нас. Докато брутният вътрешен продукт на Европейския съюз, на Съединените щати е минус 10, минус 15%. И затова ние поставихме и въпроси и се разгледа за фискалните правила, как ще течат в следващите месеци, защото въобще приказка до края на март за отваряне на Европа няма. Нещо повече, очаква се тогава трета вълна и много тежки рестрикции. Премиерът сравни и мерките в Белгия с тези у нас. Може би тези, които живеят в Брюксел, виждат 22 часа, Цанчев, вечерен час. Няма никой. Дори хората, които работят в съвета, трябва да имат специален пропуск, за да се приберат. Но, като се прибереме в България, с министъра на здравеопазването, всички колеги ще го обмисляме пак, защото за тази седмица и пет дена резултатите са добри, но по нищо не показват, че трябва да бъдем много оптимистични в това, че пандемията в България, защото такова усещането, ще приключи за Коледа. Европейските лидери одобриха следващия 7-годишен бюджет на Съюза заедно с Фонда за възстановяване в размер на близо 1800 милиарда евро. Полша и Унгария вдигнаха ветото си, след като получиха гаранции, че новият механизъм за обвързване на евросредствата с принципите на правовата държава ще се задейства едва след като по него се произнесе съдът на Европейския съюз. Изпитвам истинско облекчение, искам да кажа, падна ми камък от сърцето, защото след общите ни усилия сега можем да предоставим бюджета и фонда за възстановяване, заедно с механизма за върховенството на закона, за одобрение в Европейския парламент. Най-дълга се оказа дискусията за климата. Евролидерите постигнаха съгласие за намаляване на вредните емисии въглероден диоксид с 55% до 2030 година в сравнение с нивата от 90-та, като стъпка по пътя към климатична неутралност през 2050-та. Полша, която е силно зависима от въглишната индустрия, поиска и получи гаранции за допълнителна финансова помощ за постигане на целите. Те ще важат за Европейския съюз като цяло, а не за държавите по-отделно. Природният газ и ядрената енергия остават част от прехода към зелена икономика.
Споразумението проправя пътя към климатична неутралност през 2050-та. Дава сигурност на инвеститорите, бизнеса, властите, хората. То ни прави готови за бъдещето. Европейският зелен пакт ще бъде нашата стратегия за растеж. Европейските лидери се договориха за налагането на санкции на отделни турски лица и компании заради неразрешените газови сондажи край Кипър. Приемането на по-строги ограничителни мерки спрямо Анкара беше отложено за март до година. Република Северна Македония трябва да преодолее редица стереотипи, за да може да тръгне уверено по пътя към присъединяването към Европейския съюз. Това каза по време на парламентарния контрол вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева в отговор на въпроси на депутатите от БСП, които искаха да чуят българската позиция по рамковия договор. България не може да си затваря очите пред неизпълнението на договора за добросъседство от страна на Република Северна Македония, категорична е Захариева. Според нея антибългарската кампания с език на омразата, горене на знамена са примери, че има проблеми за преодоляване. Вместо да приеме протегнатата ни ръка, Скопие наистина положи много усилия, повярвайте, да изкриви позицията на България. В преговорната рамка България поискала няколко неща, които не могат да бъдат заобиколени, изтъкна външният министър. На първо място, добросъседските отношения са хоризонтален критерий по Маастрихт. Пътна карта, която да наблюдава изпълнението на договора. Когато говорим и за използването на формулировката за езика, да се използва формулировката от договора от 2017. Захариева очаква да започнат да говорят рационално и без емоции. Така че ние ще продължим да бъдем доброжелателни, но си мисля, че това, което трябва да се случи, е страстите от другата страна на границата да се успокоят и да започнем преговори. Правосъдният министър даде информация колко македонски граждани са получили българско гражданство за последните 10 години. За посочения период общо 65 675 граждани на Република Северна Македония са придобили българско гражданство с указ на вице-президента. Екатерина Захариева увери, че от страна на българския народ има изключително приятелски чувства към гражданите на Република Северна Македония и изрази надежда те да се запазят. Данните на единния информационен портал показват, че новите заразени са 3075 при направени 8470 PCR теста. Това означава, че повече от 36% са положителни. Излекуваните през последните 24 часа са повече от 3154. Починалите за деня са 122 души. Плащаме повече за основни хранителни продукти. В същото време се задълбочават въпросите около битовите сметки, за които, оказа се, сме плащали незаконно 2017. Всичко за повишените цени, разходите и парите ни от Николай Рейшинов и Николай Минков. Първо към Николай Рейшинов. От него ще разберем колко по-скъпи са хлябът и олиото и на какво се дължи увеличението. Ники. Здравейте! Само през последните две седмици цената на хляба у нас е индексирана с около 10 стотинки нагоре. Увеличението в цената на хляба от браншовия съюз на хлебарите и сладкарите у нас обясняват най-вече с поскъпването на човешкият труд и човешкият фактор, но основно определящ фактор е и борсовият. Знаете, зърното е сред продуктите, които се търгуват на световните борси. Но така или иначе, експерти вече изчисляват, че средно на ден, и то само за хляб, бюджетът на едно домакинство се ощетява нагоре с около 5 стотинки. А вече трябва да плащаме и повече за олио, което стигна цени от около 3 лева за литър. От 12 години Димитър Йолтов има пекарна за хляб и хлебни изделия в Пловдив. Той е сред малцината производители, които все още не са увеличили цената на хляба, въпреки поскъпването на пшеницата. Няма да го направя, просто защото идват коледни празници, населението е в ковид-пандемия, всички са стресирани. Аз с едни 5 до 10 стотинки нито ще стана по-богат. Потребителите вече усещат лекото покачване в цените. За да не се излиза често, човек купува за по-дълъг период от време и се усеща общо някакво такова поскъпяване, се усеща. Като че ли в хляба има някакво увеличение, да. Хубавите хлябове са между 1,82 и нагоре лева. Според бранша обаче цената на хляба е показател за това какво се случва на световните борси. Поскъпване на газ и горива, поевтиняване на долара и срива златото. COVID-пандемията, която затвори много сектори в света
и освободи огромен финансов поток. Тези пари се насочиха към зърнените пазари. За първи път от 6 години насам цената на пшеницата е с такива ценови показатели. В COVID ситуацията от бизнеса отчитат рязък спад в продажбите на закуски и сладки тестени изделия. Аз обикновено на нова година пращам от 800 до 1200 парчета баница за хотелите за тяхните клиенти. Тая година няма да ги имаме тези. И хляба е голям регулатор на нивото на населението. Това е последното нещо, ако човек се лиши от него, тогава значи нещата са много-много зле. Олиото, което зарежда пекарната на Димитър, също е поскъпнало. Обяснението на производителите е в тази годишната суша, която е причината за по-лошата реколта от слънчоглед. Ние имаме повишение, ако е в цифри, около 150 лева за тон. Има повишение примерно и на бутилката, и на капачката, и то си е комплексно. По-скъпите ток и вода също води до това вече да купуваме литър олио за около 2,63 лева. Ако можем да говорим за утеха до някъде, за нея говорят от хлебния бранш, е това, че заради по-скъпата пшеница, селскостопанските производители вече получават повече за продукцията си. Благодаря ти, Ники Райшинов. Сега към Николай Минков, защото втори ден продължава неяснотата как Комисията за енергийно и водно регулиране ще компенсира абонатите на топлофикационните дружества за незаконното увеличение на цените с 22% от април до юни преди 3 години. В същото време регулаторът трябва да вземе и окончателно решение с колко ще поскъпне водата през следващата година. Ники, очакваме да научим от теб повече. Добър вечер. Вариантите за компенсиране на абонатите след решението на ВАС, че цените на КЕБР от 7 април 2017 са незаконни, е чрез сметките на бъдещите сметки на абонатите, като се преспаднат надзетите суми. Това е един вариант. Другия е с пари на ръка на бившите клиенти на топлофикационните дружества, които обаче към 2017 все още са получавали топлина енергия. Разбира се, решението предстои да бъде взето от регулатора. И друга важна задача има КЕВР до края на годината да определи новите цени на водата за 2021, които варират в широк диапазон от повишение с 6% до намаление с 22% в някои региони на страната. Вижте подробностите. Новината, че българите са заплащали с над 22% по-скъпо парно 3 месеца през 2017, разгневи потребителите. Точно затова идваме в момента да видим какво се случва. Човек се бори срещу вятъра. Това е. Сега затова съм тръгнала пак за справки. Няма фактури, не се получават. Въобще някаква страхотен хаос. От столичната топлофикация, обслужваща близо 400 000 абоната, съобщиха, че все още очакват указания от регулатора как да компенсират клиентите след решението на ВАС. Топлофикация София работи в строго регулирана среда. В работата си тя спазва всички законови и нормативни разпореждания стриктно, така че изчакваме становището на КЕВР по възникналия казус. В Бургас по-голямата част от хората, които се отопляват с парно, са възрастни. Ако не получат компенсация заради завишените цени, не смятат да водят съдебни битки, за да си върнат парите. Няма да мога, тъй като нямам толкова средства. То трябва да се ходи до съда, да се хваща адвокат. Аз нямам тая възможност. След 2-3 дни аз се спирам парното. Не, че ми е скъпо, ми съм възмутена от такива неправди. Омбудсманът предупреди, че индивидуалните искове са неизгодни и препоръча колективни. Хората имат право, разбира се, винаги по съдебен ред да си търсят надплатени суми, но така или иначе тук трябва да се прецени много внимателно при индивидуални казуси дали това, което ще плати човек като разноски, ако случайно загуби делото, няма да надвиши и това, което ще получи. Въпросът е сега какво ще направи КЕВР, възстановяват ли се по какъв начин тези пари. Още един горещ картоф за КЕВР в края на годината – новите цени на водата. Ако предложението на регулатора бъде прието, в София поскъпването ще е с около 17 стотинки на кубик, в Разград с 20, в Плевен с 6, във Варна с 3 стотинки.
Според омбудсмана, регулатора не трябва да повишава цената, тъй като загубите по мрежата остават рекордно високи, средно 61%, като на места достигат до 80-90%. За мен това е даже цинично, бих казала, в този момент да се вдига цената на водата. Качеството и няма да се повиши очевидно към този момент. Общите загуби продължават, а показателя общи загуби на вода всъщност не е включен от КЕВР в показателите, които определят цената на водата. Това означава, че в 8 области в страната водата ще се вдигне до 6%. Проектът на КЕВР предвижда и поевтиняване на водата в някои области, като най-голямото ще бъде във Видин, близо 50 стотинки, в Добрич 45, в Сливен 43 и в Ямбол 35 стотинки на кубик. Детските градини в София няма да отворят от понеделник. Това обяви кметът Йорданка Фандъкова днес. От общината очакват окончателните данни за заболеваемостта от Министерството на здравеопазването, но наличната досега информация не дава основание да се вземе такова решение. Знаете, че има известно задържане, дори намаляване в броя на новозаразените, но в същото време броя на хоспитализираните се запазва на доста високо ниво, в това число, разбира се, и хората, които са на интензивно лечение. И нашето мнение е, че към момента няма основания за това. Един от най-големите майстори на литературата и критиката се срещна с българските си почитатели. Онлайн срещата с Салман Ружди даде начало на Софийския международен литературен фестивал. Прочутият британски писател от индийски произход от години се бори с противоречията и недоразуменията при срещата на изтока и запада и срещу фундаментализма. Романът му Сатанински строфи от 1988 година е забранен в много страни. Той е обявен за вероотстъпник в ислямския свят и за убийството му е определена награда от 3 милиона долара. Печели международно признание с романа си Среднощни деца от 81-а. Последният роман на Салман Ружди, Кишот, попада в шорт-листа за наградата Ман Букър. Българското издание се очаква в началото на 2021-а. Понеже светът е толкова особен, е невъзможно да се пише за него по традиционно реалистичен начин. Светът вече не е конвенционално реалистичен, по-скоро е сюрреалистичен. И въпросът е как в една книга може да се намери този сюрреализъм, който се усеща като реалния свят. И колкото и да е странно, стори ми се, че сюрреалистичното, невероятното, фантастичното, абсурдното, всички тези методи са по-верни, по-истинни, отколкото реалистичното писане. И това беше начин да кажат, че светът е такъв. Хората се превръщат в розови слонове и това вече не е необичайно. По-важното от света на спорта днес ще разберем от Цветя Брашева. Цвети, здравей! Здравей, Нора! Кобрата ще се бие утре срещу Джошуа. Какви са днес новините от Лондон? Ами и днес в Лондон доста закачки и закани си отправиха двамата съперници един към друг, Кобрат Пулев и Антони Джошуа, след като минаха през кантара за утрешния двобой за световните титли в 4 от версиите в тежка категория в професионалния бокс. Малко по-тежък днес се оказа световният шампион. С подробностите от Лондон сега включваме на живо нашия прат Тереза Ставрева. Тереза, здравей! Кой колко килограма е на кантара? Добър вечер, Цвети, добър вечер и на нашите зрители. Ако до сега всичко между Кобрат Пулев и Антони Джошуа вървеше съпроводено от добрия тон и уважение към противника, то днес определено страстите се нажежиха и напрежението между двамата се появи на кантара. Наложи се дори да се намесят всъщност и така силите на реда, ако мога така да се изразя. Иначе, както и ти каза, в действителност Кобрат Пулев е с 4 кг по-лек от предишния си двубой, което дава повод за надежди за това, че той ще бъде по-бърз и по-техничен в сравнение с предишния си сблъсък преди точно една година срещу Райдъл Букър. Иначе това, което е важно да споменем, че Кобрат Пулев непосредствено сред кантара подготви изявление и пред българските медии, за което ще научим малко повече в новините, спортните ни новини в 20 часа. Това, с което можем пък да изненадаме нашите зрители, е, че екипът на БНТ подготви една специална изненада на Кобрат Пулев, но повече за нея отново ще разкрием в новините ни в 20 часа. Благодаря, Тереза. Ще очакваме с нетърпение включването ти тогава. И футбол малко в емисията. Лудогорец записа най-слабото си представяне в груповата фаза на Лига Европа. Българският шампион завърши участието си с домакинска загуба с 1-3 от ЛАСК Линц и не успя да спечели нито една точка в актива си.
поредният изключително слаб матч на българския шампион в Лига Европа логично завърши с нова загуба. През първата част 12-0 положение в полза на гостите, като в самия край дуспа пропусната от Лас Клинц. Пламен Илиев спаси изстрела на Томас Гойгенгер. Веднага след началото на втората част Елвис Ману се появи на терена и отбеляза още преди да изтеква и първата минута на второто полувреме. Дори това обаче не успя да вдъхне достатъчно увереност на футболистите на Станислав Генчев, които предадоха доста бързо инициативата на съперника. И австрийците успяха да отбележат 3 гола само в рамките на 15-ти на минути чрез Визингер, Ренер отново от дуспа и Мацен. При нарушението за втория наказателен удар Алекс Сантана от Лудогорец получи червен картон. Така орлите приключват без нито една спечелена точка тази годишното издание на Лига Европа. Те се насъбраха доста загуби, а това не е присъщо за нашия отбор. Ние сме отбор, който е свикнал да побеждава, да контролира играта. А тук в мачовете не само, че загубихме мачове, и противника не надиграваше в повечето от тях, което е доста лошо. На тази година определено бяхме готови за групите на Лига Европа. В Европа нивото е много високо, така притеснявани, че може би по-скоро психологическа гледна точка, дали може да излезем от тази дупка. Защото след 6 загуби и то такива загуби е доста трудно след това. Някога има загуби, които са излезли с висок годината глава гордо. Сега виждаме, че тази година, особено в Европа, че самата игра на Лудогорец не е това, което е било с предни години. Не подхожда на отбор като Лудогорец по този начин. Това е за сега. Още спорт ще има в централната ни емисия. Отново към Нора. Да, накрая аз да ви съобщя, че в събота и в неделя третата линия на метрото няма да работи заради зареждане на нов софтуер. Като алтернатива ще се движат автобуси по същия маршрут като метрото. Това съобщиха от Столичната община. Сега останете с предаването още от Деня и Поли Златарева. Довиждане!